ти да можеш да снимаш. Я да видим, Лело, ще можеш ли да отвориш вратата? Кой ли звъни? Добър вечер, дядо Коледа! Истинският дядо Коледа с подаръците, Лело. Леле, заповядай, дядо Коледа. Кажи, заповядай. Здравей, дядо Коледа. Здрасти. Пипни му брадата, Лело. Истинският дядо Коледа. Влизай, дядо Коледа. Влизай. Той е прекрасен дядо Коледа. Дядо Коледа не съм виждала, чак аз повярвах. Влизай, дядо Коледа, добриче. Той се изморил. Изморил се, дядо Коледа, тук да седнеш, заповядай ли откъде да лечи? Заповядай, дядо Коледа, Да мога да снимате оттам да бъде то такова. Да мога да снимате оттам да има слушала. Лена е слушала. Сега ще видим кой какво е слушал. Чакай да преместим тук. Елхата. Дръпнете моята буретката. Да, за мен ви благодаря. Щастливо. Така белката, нали да има малко. Хайде, Лилуш, иди при дядо Коледа да седнеш, да видиш. Охо, за послушните деца всичко има. Ти му подаряваш ли, Лелю? Ами отиди при него да седнеш. Иди да го пуснеш, дядо Коледа, да му кажеш. Да. Иди да го пуснеш, Лелю. Ма го сни го, Лелю. Айде, ела при дядо Коледа сега. Ела. Бушни дядо Коледа, тато. Айде седни при дядо Коледа тук и да видим какви играчки има. Играчки има. Сега ще видим какви играчки. Играчки. Ау. Това дали е за Лена? Това дали е за Тя е Лена? слушкала много и за Ама това. чакай да ми изпееш първо песничка. Тя ще си играе танци, може. Добре, хайде да дадем ей тук. Това? Тук. Айде ела тук до дядо Коледа. Айде остави го това там. С куклата. Айде сега, коя песничка ще ми изпееш? Куклата на Лена ли те? Лелю, айде да запеем една песничка. Айде да ми изпееш една песничка. Ще изпеем ли, Лелю, хей ръчички на дядо Колед? Айде, хей ръчички, хей ги две, те ме слушкат най-добре. Едната ми е другата. Не, тя се притеснява срамува. Айде, дядо Коледа, сега ще дадем детето подарък. Не в такова детето. Да знам аз как да седна човек. Дядо Колед, искаш ли една огнена вода, леко така, балсам малко на душата? С елените. Няма нищо, една лънчица, дядо Коледа. Ето е дядо Коледа. Хайде отивай да видим какво Ще дойде. Ще Коя дойде. песничка ще ми изпееш? Цивилен. Аз нарочно седнах тук нищо. да може да хващаш в това. Коя песничка ще ми изпееш? Ма Лелю, пей, иначе няма Пей, че дядо Коледа се тръгва и няма да даде подаръците. Пей, Лелю, какво се сетиш, пей, че да ги бираш. Я, тата, изиграй ръченица на една ръченица изиграй на дядо Коледа. Ми да, вярно. Изиграй му на ръченица, тати. Айде, тати, давай. Давай, тати, една. Няма лапа-топа. Ема не може, само така, тати. Ела тук бе дядо Коледа и ръченица. Имаш терка хубава. Давай, тати, давай. Дядо Коледа, давай. Оле, Боже! Мале. Ма тежка работа това, бе! Мале, Ленуша! Какъв ще е то подарък, Лено? Джуджето, какво са сложили тук за нея, която много е слушала. Ма дали е фурна това, бе,
това дали не е фурна, бе? Куна? Куна, бе? Да, бе, Лело, ще ги отваряме тия подаръци. Мале, куна! Тия много знаеш. Обичаш ли го? Иди да го цункаш, Лело. Целувай го, тя до коре да обичам. Я да видим истинския бе. Леле, мотота, мали, махънкове. Чакаме, Лело. А това какво е? Бони. Да? Да. Истинска ли е фурната? Има ли си копче? Я провери. Ма всичко има цъка, копче. Я да Мали! върти. Ще има да печеш сега разни работи. Мали. Леле, това какво е, бе? Мали, кексчето ще правим, бе, Леле. Добре, сега да го отворя. Слагай купичката отдолу под перките. Е, тук и ще разбиваш яйцата. Ами само ще натискаш копче. Айде после да вади и другите подаръци, дядо Коледа. Да не го бавим, че ще ходят Да. и други деца. Тати, Я виж в тръбата, Лело, сигурно има още да неща. не ти носи още нещо, дядо Коледа. Я виж. Я погледни, и той има още. Я виж, Я дядо гледай, какво Коледа. има друго? Какво има? Ами защото сега Лело върти копченцето и ти не можеш да отвориш. Слагай кекса да се пече и виж другите играчки. Я виж гледай, още какво нещо, носи. ако ти... Нека минат емоциите ти. Виж, дядо Коледа, да не би да ти носи още нещо. Има други работи, Лело. Гугулка да не е, гугулка. Гугулка. Какво ще е това сега? Я погледни. Там погледни. Футна така. Я виж какво Я ще да има видя тук. какво е. Мале, какви неща. Леле! Китара, бе! Ма ти го обичаш тази дядо Коледа, бе, Лело! Кекс е опечен, Лело, виж какво има. Виж какво има друго. Лена. Ленка. Я виж какво са служили бюджетата за Ленка. Лели. Какво Ще е ни това? свири сега. Китара, китара, бе, Лело! Истинската киталя. Мале, това е готина. Ма я виж какво има там. Ма това е на Лена китарата, бе. Ма браво, бе, Лело. Тати, не си, тя е за тебе, бе, тати. Тя е... Купната и това. Хайде започна се. Я, дедо Коледа, какво има и друго, бе? Мисли, Лело. Добре, Лело. Къде са? Коледа, Еднакви на всички. Чакай.